Здравейте, аз съм Лили и днес ще ви покажа как преобразяваме този апартамент с площ от 154 квадратни метра. Пространствата са големи, затова разделяме зоните с различен вид осветление и подови настилки. Нещо специално, което добави уникален характер в интериора, това са ламперите по тавана и декоративните бленди. Тук се намира кухнята. Тя е отделена, така че миризмите да не попадат в общото пространство. Основната спалня разполага със собствена баня и гардеробна, а на тази стена срещу леглото заложихме интересен тапет, специално изработен от нас. Тази стая ще бъде предназначена за кабинет. Тук интересен акцент е мазилката и декоративните бленди по тавана. Макар да има много тъмни цветове, благодарение на контрастите и материалите, интериорът изглежда светъл и просторен. Това е начинът, по който даваме нов живот на пространствата. Последвайте ни за още интересни видеа от света на интериорния дизайн.